Да, аз само пак да подпомена, преди му се шикувах, тренирам при вас, не се шикувах, сериозно знае цялата. Така, аз ще обяснявам днеска за responsive design и основно какво означава mobile first, как се прави, защо и така нататък. Няма много информация в самите слайдове кой съм, познат съм като Коко, мързеливец, ако напишете в Google мързеливец, излизам първи. Много, да, интересни неща. Така е по-лесно. Се намага да помни да сложни Twitter, тагове и така нататък. Да, всъщност... Да, да видиме. Какво ще говорим за web design? Сега, имаме малко терминология, защото много хора говорят, обичат да приказват с терминология, връчат едни такива имена, дето са, нали, всеки иска да обясни колко много разбира за някаква тема. И се получава едно такова надприказване. Колко термина мога да кажа в рамките на 30 секунди, виж колко съм момент, пък ти нищо не ме разбираш. Нещо подобно. Така, нека да започнем с няколко термина. Graceful degradation, първо. Така, това е подход, когато правим някакъв application за много неща. Може да се приложи и в web, може да се приложи и в програмиране. От една точка на web-а, най-общото описанието е, правим нещата за последните браузъри да работи в най-мощните браузъри с най-големи възможности, с най-много функции. И като привършим вече проекта, накрая, нали, това означава 2 или 3 часа преди дедлайна, се сещаме някой такива казва, ей, Explorer 6, ама нали чакате малко, нали, те в рекламентите беше, че Explorer 9 поред нали. Еми не, то всъщност бизнес, нали, бизнес логиката беше различна и те казаха, че Explorer 6 трябва да държа. Някой се сеща, отваря Explorer 6, целият релат е счупен, половината апликейшн не работи и става много интересно. И вече сме час и половина преди дедлайна на проекта, което означава, къде се отегледеш в този случай, вкарват се нифове, нали, на Explorer 6 не му даваме JavaScript, не му даваме CSS, оставяме всичко да такова, да си работи просто елементарен текст. Работи ли сайта ми, чете се текст, всичко е наред. Сега, в рамките на шегата, но това е идеята. В смисъл, подхода на Graceful Degradation е да правим нещата за модерните браузъри, след което сме сигурни, че когато се отвори нашия сайт на браузър, който няма възможността да свърши, който ние искаме, ние сме се потрудили този браузър все пак да покаже нашия сайт възможно по-ползваем. Ако наистина абсолютен термин това означава просто да може текстът да се прочете и информацията, която ние искаме да преведем на потребителите да бъде прочетена, значи окей, няма да е много красиво, няма да има страшни някакви други анимации или нещо подобно, но ще работи. Така. Това е Graceful Degradation. До тук нещо не ясно. Ей така. Окей. Супер. Така. Ето общо взето малко по-официално така е развито понятие. Още аспект, какво означава Graceful Degradation. Обратното на това нещо е Progressive Enhancement. Дълго време, но вече беше популярно, нали, като възможно кой е стандартите, ние ще правим Progressive Enhancement. Което означава, правим, започваме си нашия сайт, знаем, че ще поддържаме Explorer 6, сигурно, нали, или нещо друго, и почваме, първо правим лейаута по възможно най-елементарния начин и вече почваме да проверяваме браузъра, поддържа ли това, поддържа ли това. Кой знае какво е или е ползвал, или е ползвал Modernizer? Някой? Супер, 3-4 има, супер. Така, Modernizer е един JavaScript driver, което си инклудва и базирано на него с CSS можем да правим да проверяваме дали браузъра поддържа, например, Box Shadow, дали може да си правим сенчици. Ако ще те дяхнете, едно време не можем с CSS да правим rounded corners. Някой да знае какво, някой да не знае какво е rounded corners. Има ли такива? Добре. Хайде, зовени търпчета тук на мен. Едно време ги правихме с картинки. И така да е, мисъл, нали, времето се минава, повече функционалности и по този начин може да направим Progressive Enhancement. Ако браузъра поддържа нали, някакви сенки да си правим, служи сенките. Ако браузъра поддържа някакъв много яд JavaScript функционалност, служи и това. И съответно по този начин ние сме сигурни и не се налагаме в 2 часа преди дедлайна. О, какво стана тук, нали? Много работа. Ние сме проверявали, тествали сме Progressive Enhancement, как ще работи на по-немощни браузъри, по-стари браузъри, както работи на по-мощни. Така. Следващото. Не, всъщност имаме пак по-директно описание.
как да кажа, се обърнала с мене, че всъщност понеси американската доста върви така добре с идеята на семантичния уеб. Защото има, няма, нали, 30-летия, откакто интернет се използва сериозно, хората преди много отдавна са казали така. Ние не знаем нашите, нали, тия документи, които не сега генерираме, HTML документи, на какво устройство ще бъдат показвани, четени и така нататък. Ние сме свикнали, че се отваряме телефончетата, компютрите, таблетите и така нататък, но си представете, че има доста хора, които са незрящи или хора, които не чуват, които тяхната перспектива за света е изключително различна. В идеята на уеба е, че те могат да го използват. Нали? Мисъл, един сайт трябва да може да бъде използван от незрящи, нечуващи хора, хора с проблеми и при тях е доста по-лесно. Желанието на създателите на уеб, на HTML, било това да може да се, да се получава. И всъщност това е идеята на прогресивна хранство. Започваме от най-елементарния, най-лесния случай. Колкото повече възможности има нашия клиент, съответно и самият потребител, ние му даваме по-добър user experience. Тук нещо не ясно има ли? Откъм подход. Добре. Responsive Web Design. Така. Сега имам някои други въпроси. Въобще е тази лекция пълна за въпроси. Някой да не знае какво е или не е чувал въобще никога за CSS. Добре. Всички са наясно какво е CSS. Има някъде да не знае за какво се използва. Така, значи, ако кажем, че имаме, знаеме, че CSS се използва, за да може текстът ни да е червен и да извади очите на нашите потребители, скопът, нали, преди кратко време, така да кажем, се появи нова функционалност, имаме право с CSS да питаме браузъра, да кажем, да дадем правила, кога да се използват нашите стилове. Значи, ако размера на екрана е по-голям от еди колко си пиксела, нека да кажем и така, 600 пиксела, нека нашия текст стане червен. Защото ние сме ядосани на всички, които имат модерни компютъри, и ако имаш над 600 пиксела на компютъра си, си в модерен компютър, нека ти е гадно в червения текст. Така, това е основата, по която се гради responsive дизайн, adaptive дизайн и така нататък. Преди да имаше media query-та, което сега обяснявам, ние това го правим през JavaScript. Ако сте се сблъсквали с такива проблеми, тук нещо много скърца, ако сте се сблъсквали с такива проблеми, преди време ние проверявахме с JavaScript. Ако, примерно, екранът е по-малък, заради този другия CSS, който ще, нали, променя правилата. И така. Само че понеже тази функционалност се появи в последствие, подходът стана след. Как работи responsive web design? Значи ние започваме, правим си дизайнер си фрай дизайна, получаваме един дизайн, за стандартно беше 960 пиксела, после стана 1024 пиксела, за някои да са му познати тия число. Нали? Да. Общо ето идеята беше, че най-големи, понеже ние сме мързеливи, повече клас, както разбрахме в началото на лекцията, извади се някаква така генерална статистика, не знам колко там 90% от устройствата, или да кажем 60% от устройствата са, примерно, горе-долу до 960 пиксела. И що ние да се мъчим да правим дизайн, или да са супер сложни и се адаптират, като може да правим дизайн, който е 960 пиксела. И се започваше горе-долу и така. И след това някое време в процеса, примерно 2 дни пред на срока, се казва на фронтендера, виж какво, е ти го тук, направи го вече на медиа куерита, направи го responsive. И, нали, първо отива в мисъл фронтендера става бюрото, отива палетната да поформи, нали, пред това време, нали, препива или нещо друго, нали, в главата си, дизайнера, шефа, менеджера и така нататък, и сега да работи. И накрая става една каша, защото той вече е написал стиловете, това му се казва много късно, стиловете са написани, имаме едни стилове, които са за определен размер. И се започва. Ако размера на екрана е таблет, нормална, примерно ленски или портрет, сега предефинирай тия стилове. Добре. Ако ти си телефон, ама ти не си точно телефон, ама си нещо като андроидски телефон от преди 6 години, направи еди какво си. Което имате предвид, че всички тези, нали, стилове, които се добавят след това, те вече ги има като другите. И малко шизофрения. Ние казваме на браузъра, нали, сайта ни ще изглежда така. Ама не, в този случай искаме да изглежда по друг начин. Ама в другия случай искаме да изглежда още по трети начин. И става много забавно,
по начинът, по който работи CSS, няма анализъм в супер много детайли, код и така нататък, но понеже сме казали, ако екранът ти е по-малък, заради тия стил. И казваш на телефоните да изглежда по този начин, по някакъв друг начин, обаче той вече изглежда по трети начин, защото сте заредили нещата за таблетите. И се почва едно дърпане, скупане на коси и така нататък, за какво поделите се случва. И някой си сетил по едно време и решил, че можем да си говорим за каква е Web Responsive Design. Беше идеята, че можем да правим дизайн за всякакви устройства и екран. Нищо сложно. Просто ще малко повече работа, ние сме го правили преди за десктоп, сега просто вече малко повече мисъл, малко повече планиране предварително и идеята е, че трябва да знам, че нашия дизайн, сайт ще може да работи и на различни размери. Съответно и с устройства с различни работи. Идеята е, че контента в сайта ни може да е като вода. Където го посложиш, той там си се ти си поема формата на устройството. Това да има на практика, нали, не е чак толкова лесно. И така, след като нали, това хел се е случило, хората не се учат лесно, трябва някой да си създадеш проблеми, нерви и така нататък. Някой решава, че като има по-добър начин. И се започва. Защо трябва да предефинираме всички възможни стилове, които сме създали, като можем просто да ги изграждаме с времето. Нали, в крайна сметка, текст има ли нужда от допълнителни стилове да изглежда добре като текст на мобилни устройства и на десктоп? Как мислите? Има нужда? Не. Не. Текста, като сложим един текст, той си задава колкото си е точно като тази картинка. Като тази картинка, текста, нали, колкото място му дадеш, той толкова място си взема. Сега, има ситуации, които у нас не ни върши работа. Ако текста ни е голям колкото е тук, и дойдем в този екран, нали? Много малък ред, че ни е проблем. Ако дойдем нали, тук или имаме някакъв супер дълъг ред, няма да може да го четем. Има си правила за тази работа. Хората се занимаваме с принтиране на текст върху страница много отдавна. И хората за подписанията, дизайнерите са се учили много години как да редят текст, който по не точно екрани, но нали, как да нареждат текст. Се казва, защо да не започнем от текста, да си напишем всички правила, които са ни свързани с типография, да си напишем всички правила, които са ни най-общите такива, и след това, колкото повече место имаме на екрана, колко повече функционалност имаме браузър, ние ще я добавяме. Просто ще добавяме до това, което е хубаво, защото когато ми се наложи, оф, аз реших, че на таблетите ще изглежда по различен начин. Нещо си. Съответно, вие просто не трябва да смените още 1000 и тук е интересно, че ако се изглежда по доста различен начин, вие просто добавяте стиловете, за да го направите изглежда по този начин. А не първо да предефинирате старите стилове и след това да започнете да пишете на ново. Нали, не пишеме двойно, ми си създаваме двойна тройна работа. Така, няколко цитата от съвително известни личности на тема Mobile First. Така, the term Mobile First is thrown around a lot lately. What it really means is that is to start with mobile styles and layer on styles optimized for larger screens only as needed. Само ако му си простете, реших всъщност, че няма смисъл да ви чета на английски. Нали, много други хора, които правят по-добър акцент от мен. Да, това е идеята. Всъщност, колкото повече стила ни трябва, добавяме ги вместо да предефинираме. Ето и още един цитат от Итан, който всъщност означава, че когато всъщност говорейки за layout-и, и за Mobile First, всъщност малко или много говорим за подхода, който се нарича Progressive Enhancement. Така че доброто старо забравено е новото интересно. Така. Добре. Мисля, ми коментирахме така за мен хорица, въпросният фичър на CSS, който ни дава възможността, ние тук да има 4 страници, за да говоря за един подход. Ето как изглежда нещата. Много малко код. Обещах, че поне в слайдовете имам точно тук 5-6 реда код. Ето как изглежда, имаме мнения, вътре в тези скопки казваме правилата, при които искаме следващия CSS да бъде приложен и получаваме когато екрана е поне 600 пиксела, нашите бутони ще бъдат с дисплей блок и ще имат падинг някакъв си. Така. Това правят мнения колектите. На практика. Проверяват някакви условия и при тези условия, ако тези условия бъдат отговорени, нашите правила в CSS се прилагат на страницата.
нещо неясно тук. Така, защо питам неясно и така нататък? Защото започнах темата с нали, многото термини и така нататък. Много често се случва да ме питат, водих курсове в софтуни по фронтенд и доста често, нали, казват, обяснявам. Ама ще учим ли респонсите сега? Ми, не. Ако знаете как се правят лейаути, ако научите как работи CSS, ако научите как работи Float, сега вече ако научите как работи Flexbox, новият Float, новият Float, по един или друг начин, новият лейаут енджина на CSS, вие разбирате как работят лейаутите. Какво всъщност представляват нашите responsive web designer? Да си адаптирате лейаутите при различни условия по специфичен начин. Аз няма как да ви науча да работите, да правите web design, responsive web design в абсолютно всички ситуации. Това е всъщност интересната част. Няма черна магия, просто няма време. Трябва да се седне, да си измисли дизайна, да се помисли съдържанието, кое съдържание е релативно, всъщност смислено за определен девайс. За различните проекти може да трактирате различните устройства по различен начин. Ако един проект има значение, може за тях може телефона да е много по-важен, поради причината, че това е някакъв ресторант. Нали, ако някой не да отвори ресторанта, да иска да му каже, трябва да се повядай тук. Нали, по-бързо директно на пак да дете стопа, нали, търси само някаква информация, която да се обади и да пита има ли свободни места. Така че много свързано с контент. Както се връщаме до стоимостта, която го казах, контент трябва да е като вода. Обаче за да дете да е като вода, трябва да си погледнем контент. И не е технологичен проблем. Това е най-важното. И когато някой тръгне да ви обяснява спонсор дизайн е страшна черна магия, не е страшна черна магия, да, в много случаи отнема време. И това, което клиентите много често не разбират, е, че отнема работа от тяхна страна. Те не могат да ви кажат, когато те не могат да ви кажат кое е по-важно за тях, не може вие да вземете бизнес решения за тях. Може да им дадете идеи, но не може да вземете техните бизнес решения. И те не могат да бъдат недоволни от това, че нали, вие сте решили, окей, добре, ще ви даваме това. Нали, това изглежда добро бизнес решение, обаче те не са съгласни и не има проблем. Това да стана ли ясно? Или не стана ясно? Никакъв коментар. Нищо не е ясно и всичко е ясно едновременно. Стана ясно. Да. Добре. Така, мисля, че стана време. Ей, сега почва частта с кода. И ще трябва да ще пише малко CSS, обещавам, няма да е много, ще видим.
това е малко подобедна друг, това не е четвърнен документ, без абсолютно никакви стил. До тук има ли нещо ясно? Някой, спирайте ме, какво се случва тук много бързо, просто зато ти виждаш документ, заглавия, текст, супер бързо е. Защото втора глас е пак на имам, даже нямам 40 минути, имам 20 минути. Така, сега съвсем на бързо, просто създам, че създам един Чем изглежда това? Защо и всичко изглежда много малко, това, което не сме направили все още, да кажем на мобилните устройства, че все пак ние ще планираме за цялата работа, има един допълнителен метатак, който ние ще го добавим, да, ако го напишем правилно, който казва направо, е вьюпорта, размяна на вьюпорта, го вземи колкото е голям девайса и скалира и с едно писло, за да може да си е разказан на самото устройство, а не да се опитва да скалира и ето как изглеждат нещата. Което веднага ни показва, че тук изглежда добре. Обаче тук също в този годе изглежда добре, обаче има някакви проблеми. Сега, проблемите са, че има много голям размер на шрифт. 16 пиксела мобилно устройство е доста голям размер, основно защото мобилно устройство цяло за телефон, нали, гледаме доста по-близко, нали, много. Може да се почне 12. Да, също. Така, 12 изглежда добре. Така ще. Сега, ще се създаде и нашия Common CSS, където ще пишем останалата част. Тук имаме две неща. Аз съм свикнал, които вече можем да използваме различни настройки за бокс модела, това да навлизам в твърде нова информация, просто сменям как работи, за да може да се създава на уидове и падени едновременно, да не мисля твърде много как работи бокс модела. Ползвам си този, ползвам един доста елементарен много бърз резет, за да махна по принцип стандартните стилове на браузъра за падени баржи и така нататък за целите на бързо подписане. Така. И сега тук остават, нали, common styles. Ще си добавим нашите стилове и примерно ще кажа на body да има padding 2. И как ще изглежда нашето демо, изведнъж ги правят за нещата, има добро устояние между ръковете. Видимо, нали са в този случай, това не изглежда добре. Мисля, не може да почетем този ред. Но това са стандартни типографски правила, ние го знаем това нещо. Но като цяло, тук вече трябва да изглежда доста по-добре. Ето, това вече както се струва. Доста по-четимо. Мнения? Да, имаме малко white space, имаме, нали? Да, голямо е добавието, но това е каша, но няма да има повече каша. Това би трябвало да е като заглавия на сайт, не заглавия на текст, това е проблемът в случая.
защото това е заглавие на целият документ. То не трябва да стои директно по текста. Не. Така, и започваме. Тук сега сцените за пак да стане малко по-бързичко, ще си отворя подготвен документ, какво съм подготвил. И ще копирам малко стилове. Което ни е една
1024 и добавим си там малко някой друг пиксел, за да сме сигурни и добавяме правила. Тук дигаме още повече размер на текста. Казвате как, понеже ползвам мемове и съм дал сайз само на font size body, затова е друг интересен CSS тип. Font size се задава в пиксели само и единствено на body, след което всичко останало ви в мемове. За да можете, когато това е когато искате да промените и по този начин може да имате релативни стойности на разстояние спрямо font size. И значи използвам мемове на нападение на блоки, което сега ще демонстрирам, когато е 12 пиксела, един M е 12 пиксела. Значи един M, падинга на блоки на мобилни устройства, ще бъде 2M, да, 24 пиксела. Обаче падинга на блоки на десктоп, където ще е 16 пиксела, става 32 пиксела. Стана ли ясно това? Не. Да. И по този начин можем директно да свием и да преразменим интерфейси по доста лесен начин, когато, нали, релативно към да размера на шейка. Удобно е в някои случаи. Така, това ще е случай от 1060 пиксела. Казваме на боли фонта за 16, казваме на контейнера да е 60% от размера на екрана и да се седи в средата. Отваряме си нашия браузър, префрешваме и той става в средата. И даже става по-голям текст и вече това е доста по-четимо, нали така? Окей. Доста по-четимо. Така, започвам да смалявам браузъра, да видим какво ще се случи. Ето. В момента, който започва да става, нали, about става доста тесен, long става, нали, другата клона става доста тясна, не става приятно, хоп, нали, преразменявам. И тук вече е момента, който възник за това, че отнема време. Това е изключително опростен пример, както обикновено се случва, нали, на конференцията. Ако имате сложени интерфейси, не винаги има някакви картинки или нещо трябва да наместите, просто отнема време. И по-добро от това да се седнете да видите, и както видяхте, не винаги това, че браузъра, че тук изглежда добре в този размер, не означава, че като го отворите на симулатора, ще изглежда перфектно. Така че трябва да се тестите. Това е големия проблем на респонс от тайна, че просто отнема време. Това е като просто си изисква попаване и някой, нали, човек с внимание към деталите, за да го направи хорошо. Но няма черна магия. Просто си изисква време, защото тук имате менюта, има доста интересни подходи, колкото се видите. Вече се установиха някакви подходи за хамбургер менюто, където като тук се е просто обикновено меню, което като стане на мобилно устройство се появява някакво меню, което може да се цъкне, да се отвори менюто на определени места. Има решения доста, но все пак, пак казах, трябва да се погледне със съдържанието, каква е целта на упражнението, за да се завърши. И виждате разликата сега между това, можем да направим даже hardware update. Виждате как. Не си запазва, защото тук все още не сме начин на пиксел. Сега ако кажа какво е да добавим. Да, много. Да, много пиксели. Ето го. Това е само по себе си е доста голям чалендж, да има
суперно статии изписани, как да покажем таблична информация за респонсив, особено нали, на телефон. И като стане въпрос, нали, с такива някакви CRM системи, които са огромни, много таблици и така нататък. Нали. Просто допълнително вече всеки елемент трябва да се помисли по въпроса как изглежда мобилни устройства, как работи, контролите за форми. Нали. Има ситуации, в които не е очи извадно, нали, не може да почне винаги от Mobile First. Mobile First работи изключително добре, изключително лесно, изключително бързо, когато става въпрос за някакъв контентри в сайт, нали. Примерно не е нещо онлайн. Публикация, блог, малко по-сложни неща такива, но там работи най-лесно. Когато стане въпрос за нали, application вече, така иначе излизам от стандартната нали, идея как да се ползва HTML, CSS и тези неща. Еми, това е от мен. Има още малко тулчета и ресурси. И така, и малко въпроси към те. Давайте. Да. Когато имаме някой ресурс, например, в HTML сме вкарали картинка, някакви симич, така. На мобилно приложение, на мобилен телефон искаме да скрием тази картинка. Тя все пак ще бъде заредена и ще се... Да. Значи това, нали, въпросът беше, ако има картинка в HTML, като имидж так, искаме да я скрием на мобилни устройства, проблемът е, че все пак ще бъде заредена. Значи тук това са малко, можем да го обърнем на някакъв спор, такъв философски, можем да го обърнем и нали, на практика. Мисля, да, в принцип е проблем и се работи по въпрос от гледна точка на стандарти в HTML. Значи в случая това са неща, които самият стандарт не е дорасъл. Значи ако искаш директно да скриеш, някои хора биха ти казали да направи някакъв тип lazy bold. Въпросът, защото нали, тези философските спорове са на принципа тази картинка част съдържанието ли ти е и съответно въпросът става не как да я скриеш, а как да заредиш правилния размер картинка. Защото ако ще те вярвате на обикновения лаптоп всъщност, може да заредиш една картинка 600-400 пиксела и тя е перфектна, изглежда страхотно. Отваряме на iPad, който е половината нали, като физически размер, обаче трябва да заредиш 1200 по 800, нали, което изведнъж зареждаш двойно нали, много по-голяма картинка, най-вероятно на 3G мрежа, смисъл на мобилен интернет, което е проблема в цялата работа. Нали, оттам ли са проблема. И всъщност, нали, при мен е на малко по-високо ниво, как да разберем и още повече, че последните девайси нали, има на Android тия безумните Quad HD 500, не знам си колко PPI резолюцията, където трябва да заредиш, за да му покажеш такъв тъмнел, трябва да заредиш 3 мегабайта картинка. Се преувеличава, обаче нещо такова се получава. И това е проблема. И как браузър да знае за определеното устройство, какво съдържание да създаде. Обаче като вече, като кажеш на клиента ми, виж сега тук, трябва да ти 3 седмици за да генерираме правилното съдържание. Нали? И това става още по-интересен проблем. В смисъл, проблема само за показването и скриването е, нали? Трябва да се вземе решение каква точно картинката, защо трябва да скрием една част от съдържанието, не може да я покажем. Нали, има доста джаваскрипт в момента такива библиотеки, които гледат, примерно зареждаме стандартния размер на картинка, пък ако е нали, high DPI дисплея, на който показваме, зареждаме другата, но с lazy loading, смисъл означава, че чак когато се покаже на екрана, нали, тогава хвърляме джаваскрипт, нали, се пита кое да взима картинката от сървъра и такива неща. Нали, има сложни решения, но няма етика се прави. Просто защото сме в момента, нали, все още, за съжаление, в тия неща сме малко на bleeding edge. Нали. Много ни се иска да сме cutting edge, но сме още bleeding edge, но никога не му е приятел. Други въпроси имаш там да... За какво беше? Беше как разбира устройството. Еми, всъщност, по принцип, то не би трябвало. Това е идеята. Нали, в случая, определено не е целта на упражнението да кажем, дайте сега ще седнем да пишем за тия 42 андроида, тия 16 айфона, тия 13 таблета и така нататък и един по един, един по един. Да, има начин и в момента има хора да са направили такива device labs, но те са за final testing, нали, смисъл final proof. Ако проектът се опитвали, кой може да си позволи, нали, ако вие сте мама фирма, може да си позволи да имате 140 девайса на една стена, завързани с кабели и да имате да менажирате целият този софтуер стак, който да отвори едновременно на 120 девайса, нали, един същи уебсайт. Нали, това е за проекти, които имат доста различни бюджети. И от друга страна, това не е идеята. Идеята е да направим, да прецениме, да измислиме системи, с които да кажем, окей, при такива, при толкова дълъг ред, искам да има толкова характери, да измислиме точно адаптивен на принципа, ако имаш толкова разстояние, направи го така, ако имаш толкова разстояние, направи го така. С идеята, че все още девайсите са съвсем добри в това отношение да лъжат от това какъв тип DI. В смисъл,
размера физическия също е важен. За щастие се говори за медиаполите, които са още по-долу, доста по-умни. Вместо да гледаме пиксели, ще гледаме, примерно, DPI, ще гледаме, може да видим physical dimensions. Говори се с някакви безумия, че да ни дадат, имаме достъп до light sensors, temperature sensors. Нали? В смисъл, сайта ни е тъмен, ако навън къде свето, някакви такива штуки. В смисъл, ще доста повече функционалност в самите медиаколите, което само по себе си генерира повече работа за девелоперите. Нали? В смисъл, имаш повече ситуации, повече така нататък и още и по-големи, и по-силни, както сте. Факторите стават по-големи. Да. Да. Други въпроси? Да. Пред процесор на CSS, кол 2. Са SAS или LES? SAS. LES има своите, според мен, това не, никога не е било, нали, такова. SAS е препроцесор, той си почти като език за програмиране, идва си с Ruby, така да така, вече мога се ползва. LES има своето, своите предназначения. В LES мога да правиш безумие, защото LES оригинално си беше в JavaScript. И ако ще ползвате JavaScript препроцесор, който се, нали, вие дадавате някакъв код, който се компилира на браузъра на клиента, и вече този, понеже се компилира на браузъра на клиента, знае някакви неща за клиента, които вие не знаете, когато сте писали код. И може да правите там някакви безумия. В смисъл, if window hide, такива глупости, нали, on resize, направи това, прекомпилирай CSS, става безумия. Нали. Е, там вече LES няма да. Но ако искате да пишете, нали, препроцесори, Grunt или Gulp се тая за автоматизация и SAS. И ползвате LibSAS, не LibSAS, sorry. Нали, са LibSAS няма равен, там докъде точка на скорост. Gulp най-новото не съм го ползвал твърде много, нали, няма много опит, но Grunt вече доста стейбл, доста си е цялата работа. Подкарвам се там за, нали, на всяки Unix машина за 30 секунди, имате Grunt инсталиран, NPM и така нататък. И даже получавате компилация на CSS на SAS, с Light Reload и всичко, нали, за 10 минути. Други? Няма. Добре.